Main or side? Yes. Чирихте ли? Двама window. Двама са в сайт. Двама мидъл, двама мидъл. Може има сайт. Двама мидъл на малко. Конектор, Златко. И дот. И джунгла, мейби. Сеш дой сит, човек. Да, изпускай ме. Двама халф. Набивате единия, другия зад него. Не. Ти сериозен ли? Обезвреждай, обезвреждай. Повярвай си. Не, де си спомни някакъв стан. Не. Може да е... Не, не, аз съм. Дайте ме, дайте. Дайте. Бата, аз се сбутах с единия. Пит шорт, пит шорт, пит шорт. Пит шорт ап с май. Гледам апс. Апс. Е, не, не гледам апс. Смок дефюз, но? Молотов дефюз? Молотов, да. За баф. Найс. Найс кол, фак да молим. Чай да Трябва да има един нашия и застави полицията. Ту, one more. Шурп, май. А, да, шурп, чек. А, отлично. А, ние бъдем мъртви. Але, убийте го, бе! Ебе, бахте. Някой видя ли го това? Да, видя го. И кой в къщата? Ти видя ли го? Не, все равно го видя. Всичко не ред ли с това, човек? Кой бе? Не, не знам. Не, те са... Маняк! Торто, не знаеш, коригираш. Панта беше ми домашки. Чакай, не умирайте. Джангъл. Абе, Петър е тук, в 10 сезон. На корнер, а вече. On generator, I think. Yeah. Flashing. Send back. Nice. Nice. Elevator one, I think. Elevator one.
Dead. Headshot. Elevator. Nice. Activating the bomb. In the smoke. The bomb has been planted. Still elevator, go in city. He will save. Okay. Nice. Give me with that, okay? Mm-hmm. What the? No, I'm not sure. Nice. Let's go away, let's go away, let's go away. Green, come here. Mm-hmm. City spawn, two guys. City spawn and deeper city spawn, so you can plant. I'm going heaven. Planted. One heaven. One elevator. Dead. Last one elevator. In the smoke. Terrorists win. Oh, right side of you, yellow. One on this side. Nice. Dead. Oh, last one is run. Yeah, you see him, man. He's going to be. Yeah, I just want to check. Nice, nice, nice. That's me in the shit, guys, come on. Stop shaking, yellow.